Да. Здравейте на всички! Искрено съм благодарен, че има толкова народ и сте отделили от времето си. Аз мислех да говоря друго, но ще го обърнем малко разговора. Ще ви кажа кой не е гадно. В смисъл, боя си е бой. Простотите, които пишат по вестниците, ние сме свикнали. Аз ще ви кажа последната простотия. Аз съм раждан 1971 година и на 1989 година съм бил 18 годишен и съм бил 11-ти клас. Обаче от една седмица твърда, че съм бил служител на Държавна сигурност. Тия дори не могат да смятат до 18. Това е едното. Един от методите, които прилагат, и то по-скоро са тези от ГЕРБ, а не новите, побоя си е побой, тъй като те държат наркотичния контингента, който е на бързи кредити, и хазартния контингент. А това са хора, които са доста, ще бъда много меки възпитан, доста лабилни. На мен какъв номер ми изиграха, преди да побият, да кажем, приятелката, с която живеят, въобще виждате на улицата, въобще без да й казва здравей, или искате с борова вода и казват другия път ще бъде киселина. Майка ми беше атакувана в тъмната част на деня през зимата на спирка, която е в централен квартал в София. 2 шамара, имаше жената обички, взеха и го много поздрави на сина ти. Нали, разбирате, че след една такава, тя по-скоро е психологическа атака, не е толкова физическа, 2 жени как се чувстват. Да кажем, че им го върнахме по някакъв начин, но тъй като ние не мислиме както тях, сега аз не мога да отида да гръмна поредната любовница на Буци от банки и да викам, виж колко съм готин. И затова по-скоро само с факти и доказателства. Аз исках да ви говоря за организирани престъпни групи, ама то трябва 3 човека, не знаете да са ОПГ, пък ние сме само 2. И да благодарим, ще го помоля от Възраждане да ми прати някой още тук на масата, защото ние сме много организирани престъпни групи. Това, което искам да ви кажа е, че той засегна няколко производствени цикла. Аз ще говоря от много по-друга гледна точка, примерно за зеленчуците. Това, което той казва, е напълно вярно. Аз само ще го допълня. Защо се внасят зеленчуци от Македония и от Турция? Половината от тях са, айде да не използвам думичката контрабанда, а на митнически измами. Има чисто технически разлики. Защото от един камион мога да отидеш и да вземеш едни 1000 до 3000 евро. Като ги вземеш тия 1000 до 3000 евро, след това почваш да купуваш гласове. Независимо дали за местни избори и дали за парламентарни избори. Ако вие гледате домати, няма как то да дойде да ви каже, я дай тук реките, защото вие живота сте си го оставили на плето, за какво трябва да му плащате. И това е другия вариант. Колкото е по-голям стокооборота на всякакви стоки, след малко ще ви разкажа и за китайското, толкова е по-голям шанса да минат други неща, като наркотици, трафик на хора, терористи, оръжие. И затова се прави. Знаете, че ние бяхме една доста добре развита, текстилна държава, която ще е лека, така наречената лека промишленост. В момента всичко загина. Какъв е номер? Има 2 големи държави, които се занимават с това. Едната е Турция, другата е Китай. И сега аз ги разбирам младите хора, когато видят някаква известна марка Менте, да не споменаваме там Гучи и така нататък. И може да си я купат за 7 и за 8 лева, те отидат да си я купуват. Но те не могат да разберат, че по този начин предсакват живота и професията на майките и бащите им. Китайците и турците, знаете, зариват навсякъде с нискокачествени ментета и те по този начин продължават да растат, докато ние този отрасъл ептен го съсипахме. Имаше един период, сега не знам дали продължава, когато шиехме на ишлеме, примерно италиански, английски, какво правиха тук? Идваха баровците, взимаха нашите майки, сестри и така нататък и най-накрая ги изхвърляха без да им плащат и заплатите, ако си спомняте. Същото е с всякакви видове, не искам да влизам в геополитиката, ама защо трябва да внасям украинска пшеница, като ние си имаме българска пшеница? В смисъл, това е криво разбраната геополитика. Аз съм човек, който би помогнал на всеки, но някак си предсакам собствения народ, за да мога да помогна на другия народ, защото така са решили едни големи батковци от Европейския съюз, които на всичкото отгоре искат да ми вземат водата, искат да ми вземат електричеството, искат да ми сложат перки и солари и да направят така, че аз и моите деца да не може да живеем до тук. Сега, ако искате, аз мога да ви разказвам с часове за наркотиците. Искрено се радвам, че в този малък град, доколкото знам, не е най-големия проблем това, но пък за сметка на това през Видин и през Русе, това са едни от основните транспортни коридори, както и за стоки, така и за наркотици. Значи, какъв е проблема при наркотрафика? Че
освен че тровяме собствените си деца, ние тровим и децата на Европа. А когато минават много големи количества наркотици към Европа, особено от Афганистан, значи благодарение на тая касапница в Украйна и Русия, всичко, каквото минаваше Афганистан, бившите съветски републики, Русия, Украйна, Полша, вече минава през България. Това са 2/3 от потреблението на хероин през Европа минава в България. И тъй като там не обичат да плащат с пари, обикновено плащат бартер. И по-голяма част от хероина остава в България или плащат, да кажем, с диаманти или с каквото друго се сетите. Когато остане тази част в хероина в България, този хероин става по-достъпен и на по-ниска цена и с по-високо качество и къде удрят, кои са най-лабилни децата. И аз затова няма да спра да повтарям, че ниската граница, говоря ви за наркоман, който е завършен и 13 години, това е едно невръстно дете. Същото важи и за амфетамините, което е още по-още, като той е синтетика, удар директно в мозъка и няма измъкване. И да кажем, айде кокаина, той е по-скъп. Ще ви кажа един факт, който вие не сте го забелязващи и е потресаващ. 12 години пристанище Варна не е успяло да хване 1 грам наркотици, каквито се сетите. Това са 12 години. Въпреки, че дори така, нашия голям брат от Америка, знаете, че пишат всяка година доклади на Държавния департамент и обясняват, че основният път, един от основните пътища към Европа са нашите две пристанища, Бургас и Варна. Хайде, във Варна от време на време хващат по някои килограми и твърдят, че са много добри. А когато имаш зависими хора, имаш и гласоподаватели. Същото и с бързите кредити, същото и с зависимост от хазарта. Сега, една от новите партии, които ни атакува, айде така ще го кажем, допълнителния бонус идва от хазарти, от бързите кредити и като трети бонус от разочарованите от социалистическата партия, от крилото на Корнелия Нинова. Дори няма да ви казвам и партията, вие сами се сетите коя е. Сега, доколкото знам, социалистите тук са силни, ама аз да питам сега, кои социалисти? Тия на Гоцанов, заедно с, как се казваше, Дидо Дънката, аз да ти кажа, аз нямам нужда да се ръководя нито с Борисов, нито с Гоцанов, нито с Барбароните, защото ги познавам лично. В смисъл, когато е трябвало, сме се ръковали и по други начини. Обикновено имам белези, мога да ти покажа. С крилото на Кирчо Добрев, Митко Блята от Видин, той е появява ли се тук, защото аз съм правил 2011 година избори във Видин и знам как е с Митко Блята, Сова 7 и Роса Кирова. И така, да почвам да се чудя, ако съм ляв, за кой да гласувам. Ние бяхме в Силистра, където кмета с една фирма на господин Прокопиев иска да сложи едни големи перки по 30 метра нагоре за скромната сума, целият проект е 400 милиона. И познайте кои са тарикатите от ГЕРБ от Общинския съвет са гласували въздържали се. А познайте кои са гласували първи за. Естествено, лявата социална партия, за да даде живот, да възроди този град. Не ги интересува хората, не ги интересува историческите потайности там, които са. Не ги интересува резерватите. Няма такова нещо. Има и 400 милиона. Кметът, доколкото разбрах, там е изкупил земята, здрависал се с Прокопиев. Естествено, за тях седат и Борисов и Шиши, само че те вече са по-ядени за разлика от социалистите. Между другото, тия социалисти сега напускат партията и подкрепят Корнелия Нинова, която от 20 години се борила с задкулисната държава. Направо се разплача. Това са факти, които може да ги проверите. Аз не случайно, тъй като на мен половината от родата ми са с леви убеждения и съм доста запознат с левите хора, които ходеха на работа с Бентли, един бургас земеделски производител. Единият държи вецове на чуждо име и милионер. Хайде, не е станал още милиардер от ветропаркове, горива. Естествено, горивата идват от един юнак Жоро Инсата, а Жоро Инсата е аватара на Пеевски, обаче БСП е твърдо против Делян Пеевски, Ахмед Доган, извънземните и Млечния път. Общо взето е много смешно. Да. Радвам се, нарочно искам така да го разговорим, защото той направо ми помрачи виждането за бъдещите 10 години. Другото нещо, което е много смешно, вчера Възраждане, да се живи и здрави, пожелаем успех, обявяват водачи на листи и казват, ние имаме допирни точки с Итана из БСП. Верно ли? И го казват абсолютно официално. Те Итана никога не са чували за Орлетата, никога не са чували за Пеевски и за господин Борисов. Възраждане дори няма да ви кажа. Той, господин Костадинов, като му викне, ще се скарали с Шиши заради изборите във Варна. Това е истина, обаче Буци вика, ето са. Значи след като не си пришиш, ела тук и беги да удариш Евелин, защото сега той като дойде и ти оставаш гладен, нали ние на него ще дадем пари, ама мисля, че този път са го ударили голямо дърво. Сега,
това, което ще ви същи са, значи в Народното събрание се плаща всичко. Освен кебабчетата и тоалетната им е безплатна, защото те са много бедни и затова чистачката е на държавна издръжка. От как да се подари дневния ред, кой е актуален въпрос да се избута за след 6 месеца, кой е актуален въпрос да се подари първи, кой проект и така нататък. Тъй като нали, явно там, не знам, те произвеждат явно пари или имат голям стокооборот, защото цените почват от 10 000 $ и стигат до половин милион. Говори, това са малките плащания. Когато вкарат законопроектите, примерно Дебелаков вкара законопроект, вика барбароните от БСП, им казва следното нещо. Ти получаваш 1,5 милиона, каквото искаш пари, твоята група искам да гласува. Или ти получаваш толкова, горе-долу е така. И като казвам барбароните отляво, със същия успех мога да ви кажа и барбароните отдясно. Само че те другите са по компютърните измами, машини и всякакви такива, защото те са интелектуалците, пък ти отляво са простите, обаче двамата крадат като митничарите. Не знаете такива като мене как плуват, докато бяхме. Ей така, плуват митничарите. Да. Не искам повече да ви разочаровам, обаче това, което искам да ви помоля е да отидете да гласувате. Няма значение за кой, защото, разбирате ли, когато наркотиците и хазарта стават да управляват една социална система, тази система рано или късно и по-скоро ще загине. Така че има два варианта. Или да ги изметем възпитано с избори, или да хванеме гегите. Ама той и Велин, пък и аз покрай него по 2 седмици викаме, събереме всичките партии по 5000 човека и да се събереме сега. Нали, Възраждане да ходят при Борисов, защото не го обичат, комунистите да ходят при Пески, защото не го обичат, на нас каквото ни остават и хайде Прокопиев и никой никъде не иска. Едно нещо направиха депутатите от Величие, като хората говорят за промяната в Конституцията. 6 човека, знаете ли, както каза Краси Катанчарова, колко народ ни подкрепиха, иначе всички искат да връщат властта на президента, защото сега това добрия, ония лоше. Нула. Нали? Абсолютен потрес. Нали? А примерно, ако беше социалистите, ако го бяха хванали, защото те се опитват да се търкат сега в президентството, нали, щяха да опищат такъв и да викат кой не скача е червен, нали, който не се подпише, нали, иначе е с Бойко и с Пеевски. Аз, за да не ви отнема повече време, ако имате въпроси, предполагам, че и двамата ще ви отговорим най-искрено и почтено. Благодаря ви.